Здравейте и добре дошли в виртуалното студио на BlueLink. Днес разговаряме с Тома Белев, легендарен природозащитник, общински съветник в София, по една негова доста изненадваща находка от последните няколко часа. Той открива на сайта на Министерството на околната среда и водите писмо, отнасящо се до българския план за възстановяване и устойчивост. Писмото обаче е с задна дата, забелязва Тома Белев. То е подписано на 26 април, а на 27 той е прегледал целия списък от документи, които се намират на сайта на Министерството и установява по този начин, че писмото тогава не е било качено. Ето подробностите. Става дума за произнасяне на компетентния орган в лицето на Министерството на околната среда и водите по отношение това дали плана за възстановяване и устойчивост подлежи на оценка за съвместимост с целите на Натура 2000. Всички планове, проекти и програми, които не са свързани пряко с управлението на Натура 2000, подлежат на такава процедура за преценка и в случая Министерството на околната среда и водите е публикувало от 26-ти едно писмо до ресорния заместник министър-председател Томислав Дончев, че това писмо, че този план за възстановяване и устойчивост не подлежи на оценка за съвместимост с целите на Натура 2000. Интересното в него е, че директорът на Националната служба за защита на природата, който издава писмото, се е самосезирал на базата на искане на Томислав Дончев до министъра на околната среда и водите за произнасяне по необходимостта от екологична оценка. За тези, които не знаят, на екологична оценка се подлагат всички планове и проекти, които предвиждат или дават рамката за развитие на инвестиционни предложения, включени в приложение 1 и 2 на Закона за опазване на околната среда, които са от областта на земеделието, горското стопанство, инфраструктурата, енергетиката, транспортите и нататък. За мен това беше интересно. Проста причина, че аз регулярно проверявам произнасянето на Министерството на околната среда и водите и на 27 април отново го бях проверил, където на страницата с произнасянето, това са писма по член 2, алинея 2 от наредбата, стоеше само произнасяне по отношение проекта на самото Министерство на околната среда и водите в Националния план за възстановяване и устойчивост. Показахме го за момент писмото, видяхме го с така краткото становище, за което стана дума. Сега да се появи писмо с задна дата, както разбираме, това си е нарушение на закона, да не говорим, че и на, нали, елементарния морал, така ли е? Основният проблем е, че тези писма всъщност са актове за произнасяне на министри, те подлежат на съдебен контрол от заинтересованите лица. Затова е важно, когато се издаде едно писмо, то да има и яснота, кога се информира обществеността за него, кога се слага на страницата на Министерството на околната среда и водите, защото оттам нататък започва да четат 14-дневните срокове за обжалване на подобни административни актове. Ето тук го виждаме в момента. Писмото е датирано от 26 април. Обаче, вие не сте го видели на сайта на 27-ми, то практически е качено, вероятно, вчера или онзи ден, кой знае кога, последните дни. Реално за съда коя дата има значение? На качването или на какво пише тук на писмото? По принцип, ако не бях го забелязал, ще си важи 26 април, тъй като и към настоящия момент няма запис кога е качено, срока за обжалване започва тече от 26 април. Дали, за мен е проблем, защото това бяха празнични дни за България. Имам предвид Великден, след това Гергьов ден и броя на работните дни, в които човек
обръща внимание на подобни неща и може да отдели време, за да се замисли или да реши да обжалва, не бяха много. Всъщност те са само два работни дена от 26 април насам. Точно така. Аз направих проучване. Колегите от Националната служба за защита на природа заявиха, че е качено на 29 април, но тъй като няма подобен запис, срока за обжалване, според мен, продължава да стои 10 май, което е в понеделник. Добре. За този процес, за Националния план за възстановяване и развитие, какво значение би имало, ако съда постанови, че това писмо е качено със задна дата и въобще, че това писмо всъщност не е... Становището в него не е правилно. Това по някакъв начин ще се отрази ли на процедурата? За мен Националният план за възстановяване и устойчивост трябва да бъде подлаган на екологична оценка и на оценка за съвместимост с целите на Натура 2000 по проста причина, че той предвижда подобни инвестиционни намерения, които са в голям брой защитени зони, които могат да окажат значително отрицателно въздействие, както изисква директивата. Компетентният орган на тази фаза към момента, когато е депозирано писмото и както е съдържанието на плана за възстановяване и устойчивост, няма как да има сигурност компетентния орган дали ще окаже или няма да окаже въздействие. Тоест за това решение нямаме сигурност от тази гледна точка, тъй като няма сигурност за неговите последици, то подлежи задължително на екологична оценка и оценка за съвместимост. Сега, има множество проблеми с това писмо и неговото съдържание, по-скоро по отношение прилагането на двете директиви. Това е директивата за стратегическа екологична оценка и директивата за опазване на дивата флора и фауна и природните местообитания или така наречената директива за хабитатите. Механизмът за възстановяване и устойчивост, както го виждаме тук на сайта на правителството или план за възстановяване на устойчивост, всъщност накратко все пак имате ли наблюдения доколко този процес отразява, да кажем, приоритетите на опазването на природата, доколкото все пак това е част от устойчивостта, както я разбирам? Този план е изработен на базата на един проекторегламент, който, нали, той стана регламент и то отговаря номинално на него. Сега, не отговаря на много други неща. Не отговаря, например, на изискването, че, което е решение на Европейския парламент, че до 2025 година страните членки от всички ресурси, които получават от Европейския съюз под формата на помощ, трябва да отделят 7% и половина за опазване на природата. В случая проекта, който е включен един единствен проект в ОС Зелена България, е под 1% от общите средства по плана, което е нарушение на тази идея, че той трябва да отразява всички приоритети на Съюза, свързани с зелената сделка. Трябва да отбележа за твоите зрители и слушатели, че след 2025 година 10% от всички средства трябва да се отделят за опазване на природата. За съжаление, в този случай виждаме една сума, която е под 1% от целия размер, даже много под 1%. Това поправимо ли е? Какво трябва да стане, за да се върне плана, да се направи наново? Какво препоръчвате? Това, което може да се направи, е единствено и само планът за възстановяване и устойчивост да се подложи на екологична оценка и оценка за съвместимост. В него има неща, в които те няма да бъдат полезни за българската природа. Визирам просто един проект, който е свързан с отделяне на 800 милиона за нуждите на селско-стопанските дейности в областта на иригацията, т.е. доставката на води, поливането, отводняването, който се развива в много защитени зони и, нали, сами по себе си дейността по поливането е необходима,
но тя трябва да се извършва при преценка на нейното въздействие, т.е. да се знае какви количества, откъде, за къде, в колко, в какъв ритъм, за да не се унищожи реките, от които се взимат водите. Защото просто ние може да ги унищожим, а ние унищожихме, като казвам, ние имам предвид България, унищожи много от своите реки, точно от подобни неоценени въздействия, като изграждане на мини вецове, изграждане на системи за пренос на води на далечни разстояния. Мога да кажа само, че в Националния парк Рила един значим воден ресурс, над 50% по мои оценки, се изнася извън Националния парк по канали за питейни, селско-стопански или енергийни цели. Казвам по мои преценки по проста причина, че до момента никой не е оценил какъв е този обем като воден ресурс, който се взима от водосборите на Искър, на Струма, на Места и който се изнася извън Националния парк. Даже в плана за проектоплана за управление на Националния парк, за който бяха отделени над 5 милиона лева, и който имаше такава задача, подобно нещо не беше направено. Ясно. Значи това е един пример. Финансовият пакет, четем на сайта на Националния план за възстановяване и устойчивост. Финансовият пакет, от който България може да се възползва, възлиза индикативно на около 6,217 милиарда евро грантове и 5,549 милиарда евро заеми. И това означава, че това е много голям ресурс с много проекти. Ние продължаваме да следим темата, да не говорим, че Bluelink има и специална задача в момента да изследва аспектите на този план, така както е подготвен, както в природозащитна, така и в по отношение на социална справедливост и човешки права, така че благодаря ви за отделеното време в момента. Само. Извинявай, един момент да ти допълня, след като се занимавате с мониторинг на плана, обърнете внимание, че няма нито един лев, нито една стотинка в този план за гори и горско стопанство. Тоест, да, взимаме предвид препоръката. Огромен пропуск на този план е новата европейска политика за горите. Казвам пропуск, защото тя няма вътре. Ще дам няколко примера. Част от Европейската зелена сделка са няколко ангажимента, свързани с горите, а именно опазването на всички вековни гори. Това е част от европейската политика. Увеличаването на дела на строгите защитени територии до 10% от територията на страната. Това също е част от европейската политика. Но за това, за дейности, свързани с създаване на нови гори, което също е част от европейската зелена сделка, няма отделен на нито една стотинка в плана за възстановяване и устойчивост. Благодаря. Тази препоръка отива директно към експертите, които в момента работят и анализират съдържанието на плана, а ние сме насрочили и специална работна среща на 17 май заедно с фондация Фридрих Еберт, на която каним вас и всички останали, които имат наблюдения, критики към този план по отношение на околна среда, по отношение на социална справедливост. Добре дошли са да ги споделят. Благодаря ви за отделеното време и внимание и оставаме на линия за още новини от българската политика и опазването на околната среда. Останете с Bluelink. На 17 май получихме отговор на запитването ни до Министерство на околната среда и водите, подписано от директора на Националната служба за защита на природата, Мирослав Калугеров. В него той ни информира, че писмото на Министерството, което обсъждаме, е било публикувано на 29 април 2021 година на интернет страницата на Министерството.